Някога чули ли сте се как работи застраховка Туризъм в България? Сашо, Марийка и малката Симона решават да се отдадат на заслужена почивка в зимния ни курорт Банско. Сашо се оказва голям почитател на зимните спортове и веднага след като пристигат се отправя към ски пистите. Нарамил ските и с усмивка на лице, нашия герой уверено се нарежда на опашката за лифта. Не щеш ли там се среща със своите дългогодишни приятели Милен и Пешо? От дума на дума става въпрос как миналата година по време на карането на ски Пешо претърпява инцидент. Самото преживяване и възстановяването след това са му коствали сериозни финансови разходи. Сашо веднага посъветва своя приятел. Къде си тръгнал без застраховка Туризъм България? Извади си телефона, влезе в портала MyEverins и веднага сключи полица. Тя ще ти осигури застрахователна защита в случай на злополука или заболяване по време на туризъм или дейности на открито, включително практикуването на зимни спортове. Пешо послушал съвета на своя приятел и тримата, заедно с Милен, прекарали един спокоен и забавен ден на ски пистите. Вие също може да послушате Сашо и да сключите застраховка Туризъм България във всеки офис на Everins или онлайн на everins.bg.